Пред около 1000 зрители на стадион Българска армия ЦСКА постигна своята първа пролетна победа. Домакините очаквано бяха по-активният тим срещу предпоследния в елита и логично стигнаха до 1-0 след 10 минути игра, когато дебютирали в стартовия състав пред домашна публика Ангел Гранчов засече с глава центриране от корнер на Борис Галчев. В самото начало на второто полувреме ЦСКА вкара втория си гол. Жуниор Мораес технично прехвърли вратаря на гостите Григоров след седмата асистенция от началото на шампионата на Борис Галчев. Гостите върнаха интригата с попадение на Джунейт Яшар 11 минути преди края на матча, но все пак в заключителните моменти на срещата Жуниор Мораес с втория си гол в матча оформи и крайният резултат. След тази победа ЦСКА отново е на второто място във временното класиране, след като скъси дистанцията до лидера Лудогорец на 3 точки. Аз само мога да бъда доволен от старанието на футболистите. Разбира се, всички виждате, че не предстои много работа, но така надеждата е в тези млади хора, които влизат в игра и дават една гаранция за едно добро бъдеще на ЦСКА. Отново играхме с самочувствие на нужното ниво. Вече бяхме подготвени всяка една ситуация, ако я правим, обаче, нали ви казах, липсата на самочувствие и по този начин губим време, в решителните моменти винаги изоставяхме отбора на ЦСКА.